Привет хора, аз съм пак Иван и степкам ви. Се дойди Inbox Fruits, четвъртото море. Си дойди. Хората викат, че няма да дойди. А какво стане? Си дойди. Вие знаете, имате първото море, има Dogtooth за второто море. Влизат тука, ето го Dogtooth. Най-горе, Dogtooth. До тези две места. До той, ето къде е Dogtooth. Тук е Dogtooth за третото море, аз нямам аксес там. И казете ми коментарите, какво пише той? Е същото като DOS, Dogtooth и Dogtooth. Как гледам го е същото, това трябва да бъде Dog for in и Dogtooth и Dogworm. Това имаме, това е знак. Нямаме първото море, второто, третото и то е четвъртото. Точента. Имаме нов път за Bloxwood. Готов съм. Magma Island. Dog 4. Молям се. Има лед. Това може да дойде в коледния апдейт. Готови. 1, 2, 3. Старт! Wait a second. Това не е Dog 4. Това е Hot and Cold. What? Хора, да знаете, вие идвате първи път второто море. Искате да отивате второто. Първо, чекайте си, има един компас. Един гледайте компас, сега да слагам на първо. Бум. Помнете паролата. О, сега малко обърках. Той. Ето го. Помнете тази парола. Червено, синьо, зелено, синьо. Рунах тези тук. А тук преди малко рунах го. Окей. Сега отиваме горе. Парички. Добре. Тихо стигне с ниво 1100. Мога да правиш рейдове. Това може с Light, Magma, Doll, Buddha, Phoenix, Rumble, сега малко да соп, нямам нищо. Окей, първият от модел е... да! Flame, Ice, Sand, Dark, Light, Magma, Rumble. Buddha. Wait, Buddha. Spider, Phoenix. And Doll. Това има един. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 Awakenings. С какво ето и нещо? Ето е! Това е най-готиното, зато и го ползвам. Аз да влезам в един клан някой ден.
Само мързостта ми... Моята мързност. Как да кажа? Моята мързост. Нещо мързвост. Мързима. Да влизам при един мой клан. Да, тук купуваш билети и ти ни... Може да ти ни обичаш коменс. Може да махнеш като я комен. Може да даваш го на... Да, ти нямаш никакъв рудалик чист, нещо. Просто ползвайте той. Да. Така аз ползвам го, кога мързиме. И тук мога да плаща 100 000. Много съм беден. Един път имах 1 милион. Много съм беден. Тука. Тук светло синьото мога да влезнеш. Зелено ти си имаш право. А когато тук хищни звети, просто влизаш където искаш. В коя страна. Не трябва да държиш картата. Да ти ска зеленото. Трябва да не държиш го и той. И това е хелмийския пристъп. Казвам го веднага. Мисля нови. Първото и второто море. Отивате в тези върти и чукате. Ете. И идват NPC-те да убиваш. Е лесно. Те не са толкова трудни. Хищни не са трудни. Ви викате са трудни скил issue, не мой. Ваш проблем, не мой. Сега да помогна на този човек. Еп, бомбончета. И чука с върта на върта. О, тук чукнаха я. Върта на върта. Като той, аз тук се бягам с дами работи, да убивам, аз не искам. Ей са. Просто чакайте. Просто... Бомбара, бео. 3. Теста. Ай, да видим друго. Всъщност няма какво. Имам ли едно? О, имам. Не знам какво е името, а искам. Я. Воу, нещо. Я. О, същото. Точно от вълка. Добре. О, колко бъгва. Имаме 1000, мога да ровам 2 пъти. Какво се върти, има и бъгов пост. Забравих да казвам го. Направихме преди малко рейда. Да, така се изгледам, ла пусна вълка. Да, не ми харесва. Сега слагам с очелата. За повече уиз. Късмет. За късмет. Ровам и... Получи един... Лосбома. Роване. Роу. Дай ми нещо. Хубави. Окей. Забравихме едно нещо. Късмета. Хипс не е истински. Виж какво получих първия ми рол. И по втория ми. Бях близко за гравити. Плюс и новия репър се дам и слам при мейн акаунт. Това отиват при... Ето кой го иска. Кой го иска?
Я да видам тук паднаха ли там. Хубаво, глиснаха са. Да, всичко в нос апдейт. И дава ни безплатен хелмийски портал. Пише Фоси, това четвърто море се може да отидем и тук. И в третото море пак може да отидем четвъртото море. И тук трябва да направим го. Трябва да направим нещо май по-трудно да отидем там. Да Фос. Четвъртото море. И това е всичко, мои фенове. Бъдете щастливи. Peace out.